Здрасти, здрасти! Как сте? Спаш ли добре? Ако сте на спали добре, знаете, че знаете, ще гледате моето не знам си кое си видео в канала ми Никол Пейчева. Аз съм Никол, да, знам, че очевидно, но все пак трябва да се кажа. Ту! Знам, че ми ги спорта така. В днешното си видео ще ви покажа как да направите слайм. Ако не знаете какво е това, сега ще ви обясня, но за първи и последен път. Ту! Отново казвам ту, но знам, това ми е напик. Това слайм е нещо като пластелин, което е, как да ви обясня, по-меко, по... Нали, меко и такив. По-меко, по-пухкаво. И нещо ще ви кажа как направите пухкав син слайм. Слайм преведено на български някакви такива повръщано и всякакви такива. Но всъщност не е такова нещо, повярте ми, не, това е нещо прекрасно, което има балончета вътре в себе си. Не знаете както би пластмасови балончета пукали или сте? Примерно като ви донесат някаква пратка. Аз пукам и това и този пук е като на слайма. Повярвайте ми. Почти същия. Сега ще ви покажа как да направя, как да го направите. Хайде да се пренасиме към там, към хола, къде ще си направим слайма. Хайде! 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 Само да ви покажа първо какво ще ни е нужно и след това продължаваме. То ще ни е нужно гел за пяна за бръснене, лепило, течно лепило, 50 мл вода, още... после ще ви кажа колко мл вода. Боръкс, лъжичка като тази и някаква просто тази ми е детска лъжица. Не моля, моля ви се, не ми се смейте... Аз я обичам. И така, нека да започваме с направото. И така, първо слагаме това лепило, което е безцветно, в ето тази купа. Ето и купата. Махаме марличката или там каквото има и сипваме го цялото. Това е 50 мл лепило, само да кажем. Ако се чуете колко мл ви трябват. 50 мл. Не повече. След това изсипваме 50 мл вода. Така. И добавяме нещо като степче, което се нарича на английски food coloring или боя за храна. Преведено на български. Стига толкова. И след това разбъркваме. Явно това нашето нещо ще стане сини. Аз мисля, че ще е червено, но нищо пак. Няма проблеми. И сега, след като сме го разбъркали вече, добавяме пяна за блъстване. Не е нещо друго, само пяна, защото има и друго нещо. Един слой. Както виждате, нашата пяна, май че трябваше да разтръскаме. Ето готов. Един слой стига, не повече. Наистина казвам. Това нещо прилича в момента, не ви изглежда на някакво море, което има буря в него. И в момента е това са вълните. На мен ми изглежда точно на това нещо. Малко е странничко. Са прилича на някакво снежно място. Добре, и сега, сега ще ви покажа нещо друго, но за малко ще го спра. И сега една трета от боръкса взимаме и го разтваряме в 50 мл топла вода. Трябва много да минавате, защото има вероятност да направите нещо, да получите голямо изгаряне от боръкса. Добре го разтваряте. И след това, след като е разтворено добре, доста добре, добавяте малко от боръкса вътре. Ако трябва да се сгъсти и да стане нещо като пластелин, само че, нали ви казах, по-мек. Както виждате.
На нас ни трябва малко повечко, затова изсипахме направо целия, да ни стане по-лесно. Явно, това нещо явно ще стане, поне аз така мисля. Вие какво мислите? Ще стане ли? Не го е смешно. Това в момента не ме прилича на соус. На някаква много странна соус. Чакайте малко ело тук, е така да ви покажа всъщност какво се случва. Придаде нещо много, много хубав цвят. Един такъв керамиден. Не керамиден бе, а пък. Но такова морско синьо. Такова карибско. Как го наричат? Почти се приготви за хора. Наша слайм е почти готов. Само още малко трябва да се разбърка. Понеже както виждате лепне. Нашето това само трябва да се изсуши. Иначе, както виждате, супер си се получава. Само трябва да се изсуши. Но мисля, че да, вече е готов. Така че нашия слайм е готов. Трябва малко да го таковам, да го така поразбъркаме. Е, супер се получи! Колко се радвам! Има и балончето, което... И много хубави балончета, които трябва... Питавате едно много хубаво, приятничко бълбукане. О, този слайм просто е мега хубав. И това вече. Сега ще ви заведа към края на това видео и чао за сега. И така, нека да преминавам към края на това видео, защото вече не знам колко минути, но сигурно към 7 минути. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесало, дайте палец надолу. Моля ви, не го правете това с палеца надолу, понеже не искам да имам палци надолу. Абонирайте се, ако ви харесват видеото ми. И задължително, когато се абонирате, натиснете камбанката, за да получавате или виждате, или гледате, както искате да си го наричате, първи моите видеа. И това беше от мен за сега. Чао до следващата седмица, т.е. до следващата събота, понеже всяка събота качвам ново видео, най-късно неделя, ама сутринта или след обеда, бе както иде. Чао вече наистина, защото знаете винаги така правя. Чао вече наистина, обещавам ви. Чао!